Еми, в България мисля, че всичките мачове са доста отговорни, така че аз не мога да определя някой мач, който така да каже, че ми е най-силен, но мисля, че всичките мачове минаха доста добре и сполучливо. Това е най-голямата грешка, която направихте все пак. Я ви не помня. Мачовите са минали вече и ги забравям. Предполагам, че съм направил някакви грешки, но това е част от играта. А всъщност, очаквахте ли тази награда спрямо вашата оценка за това, което свършили през годината? Значи няма да скромнича. Казах, направих добър сезон тази година, не само в България, и в УЕФА, и в чужбина. Така че беше нещо очаквано. За следващата година какво си пожелавате? Какво може да надградите? Пожелавам си първо да съм жив и здрав. И евентуално да в УЕФА да мина една категория нагоре. Цяло вашата оценка за съдийството през тази година по-добро ли беше от миналата? Еми, да, мисля, че е по-добро и се надявам следващата година да бъде още по-добра.